Завършваш с отличие. Най-добрият хирург на годината в твоята страна. Заглавия в новините. Интервюта. Медицински конгреси. Името ти започва да се споменава в болници по целия свят. Имейли от частни клиники. Покани за международни конференции. Оферти с цифри, които преди няколко години биха ти се сторили нереални. Бъдещето изглежда предопределено. Бляскаво. Сигурно. Недосегаемо. Докато един слух разрушава всичко. Не медицинска грешка. Не лоша операция. Слух. Измислена история за предполагаема връзка с влиятелен пациент. Таблоидите превръщат това в скандал. Пресата го повтаря. Социалните мрежи го разпространяват и изведнъж светът, който те възхваляваше, спира да ти се обажда. Болниците затихват. Клиниките преглеждат твоя случай. Поканите изчезват. Титлата ти все още виси на стената. Талантът ти си остава същият. Но в реалния свят това вече няма значение. Започваш да търсиш работа. Каквато и да е работа. Първо опитваш в малки клиники, после в кабинети, после на места, където никога не си мислил, че ще работиш. Дори се съгласяваш да поставяш ботокс на смешно ниски цени. Малка стая. Пациенти, които пазарят всяка монета. Хирургически талант, сведен до малки естетични игли. Правиш го за пари, но най-вече за храна. Всеки ден усещаш как животът ти се свива все повече. Докато един ден телефонът звъни. Непознат номер. Отговаряш. Спокойният глас от другата страна говори. Казва, че представлява организация. Не казва коя. Но споменава нещо друго. Имат нужда от хирург. Работата е деликатна. Цифрата, която споменава, е абсурдна. Не изглежда реална. За момент мислиш, че е шега. Лоша шега от някой, който знае ситуацията ти. Предпочиташ да не се включваш в играта. Решаваш да излезеш на разходка. Имаш нужда от въздух. Градът продължава да функционира. Сякаш нищо не се е променило. Хора пресичат улици. Коли минават. Продавачи говорят. Мислите ти продължават да се въртят около обаждането. Тогава черна кола спира пред теб. Вратата се отваря. 4 мъже слизат. Всички с маски. Нямаш време да реагираш. Хващат те. Един ти покрива устата, друг те бутва на задната седалка. Кола потегля. Сърцето ти бие бурно. Това не е шега, казва един от тях. Все едно е прочел мислите ти. Слепват ти очите. Пътуването продължава дълго време. Или може би само няколко минути. С нервите е невъзможно да се разбере. Колата най-накрая спира. Слизаш. Водите с твърди ръце. Отварят се врати, коридори, стълби. Премахват ти забратката. Мигаш няколко пъти. И тогава я виждаш. Разпознаваш я веднага. Видял си я по телевизията. В международни новини. В репортажи за организирана престъпност. Шефката. Известна с трафик на наркотици. Известна с покушения. Известна с изчезването на врагове. Седи срещу теб. Наблюдава те, сякаш оценява инструмент. Колко искаш, за да оперираш лицето на някого? Пита естествено. И от време на време да изваждаш куршуми от моите мъже. Отговаряш без да мислиш. Може би от страх. Може би от гордост. Казваш смешно висока сума. Толкова висока, че дори и ти не вярваш, че е възможна. За миг мислиш, че си я обидил. Но тя се усмихва. Ще ти платя тройно, казва. Вече си вътре. Знаеш го в точния момент, когато тя приключва с цифрата и всички въоръжени мъже в стаята продължават да те гледат без да мърдат. Няма възможност за връщане. Дори и да искаш. Мълчанието става тежко. Умът ти се опитва да намери изход, какъвто и да е. Но истината е проста. Не си в болница. Не преговаряш с пациенти. Седиш срещу една от най-опасните жени на континента. Кого трябва да оперирам? Питаш най-сетне. Гласът ти звучи по-спокойно, отколкото се чувстваш. Тя се накланя напред. Пръстите й се преплитат върху масата. Гледате с интерес. Сякаш анализира всяка твоя реакция. Моята сестра. Фразата остава да виси във въздуха. Един от мъжете зад нея се помръдва леко. Но никой не говори.
Тя прави малка пауза. След това добавя нещо още. Искам да е идентична на мен. Умът ти се нуждае от секунда, за да го обработи. Идентична. Не само подобна. Не само сродна. Идентична. Хирургическият ти мозък започва автоматично да работи. Костна структура. Хрущял. Меко тъкане. Белези. Възможно е. Изключително трудно. Но възможно. Защо? Питаш. Тя леко се усмихва. Не е приятна усмивка. Това е усмивката на човек, който е свикнал плановете му да работят. Защото ако някой ден ме арестуват, прави пауза. Очите й вперват в твоите. Тя ще заеме мястото ми в затвора. Коремът ти се стяга. Това не е просто операция. Това е цяла криминална стратегия. Жизнена застраховка. Двойна самоличност. Умът ти повтаря фразата няколко пъти. Ще заеме мястото ми. Кога искат да стане? Питаш. Тя не се колебае. Нито за секунда. За момент мислиш, че си чул неправилно. 15 минути? Тя кимва. Операционната вече е готова. Оглеждаш се в стаята. Въоръжените мъже. Камерите. Затворените врати. И разбираш нещо. Решението е взето много преди да дойдеш. Ти беше само последната липсваща част. Тогава предполагам, че е по-добре да започваме, казваш. Тя се усмихва пак. Този път с нещо като одобрение. Това исках да чуя. Водят те по дълъг коридор. Двама мъже вървят отпред. Двама отзад. Никой не говори. Мястото изглежда като импровизирана лаборатория в изоставена сграда. Метални врати. Бяла светлина. Когато влизаш в следващата стая, разбираш веднага. Не са импровизирали нищо. Жената спи, привързана към операционна маса. Диша бавно под въздействието на анестезия. Наблюдаваш я внимателно. Умът ти анализира всеки детайл. Формата на брадичката, общата структура на лицето, но недостатъчно. Височината на скулите е различна, челният контур също. Носът е леко по-широк. Без операция никой не би ги сбъркал. Дори и отдалеч. Обикаляш операционната маса. Операционната светлина се включва над вас. Стаята е готова. Хирургически инструменти перфектно наредени. Скалпели, щипци, конци, импланти, метални подноси блестят под светлината, свързани сърдечни монитори, дихателен апарат, анестезия. Всичко е подготвено. Прекалено подготвено. Все едно са предвидели всяка нужда. 8 души са в стаята, облечени като хирургични асистенти. Не изглеждат като лекари, но са внимателни. Очакват инструкции. Един от тях говори. Ще направим всичко, което кажете, докторе. Умът ти се нуждае от секунда да приеме случващото се. Във въоръжена нелегална операционна. С 8 непознати помощници. И пациентка, която трябва да се превърне в друг човек. Дишаш бавно. Имам нужда от минута, казваш. Но ти имаш нужда от по-малко, за да харесаш това видео и да се абонираш за канала. Показва ти тоалетната. Влизаш. Затваряш вратата. Гледаш се в огледалото. Очите ти изглеждат по-уморени, отколкото си помниш. Отваряш кранчето. Студената вода удря ръцете ти. Навлажняваш лицето си. Вдишваш дълбоко. Отражението ти връща проста истина. Преди няколко седмици си бил престижен хирург. Сега си на път да оперираш за престъпна организация. Но също така знаеш и друго. И сега някой е готов да плати за него. Затваряш водата. Изтриваш ръцете си. Когато се връщаш в стаята, всички те чакат. Започваме, казваш. Следващите 6 часа минават в странно състояние. Абсолютна концентрация. Прецизни разрези. Милиметрични корекции. Кост, хрущял, тъкан. Всяко решение променя крайния резултат. Помощниците изпълняват всяка инструкция. Щипци, конци, гаци, импланти. Шефката наблюдава зад стъкло. Без да се движи, без да говори. Когато най-накрая поставяш последния шеф, гледаш лицето на пациентката. Диша. Стабилна. Жива. И когато оттокът изчезне, никой няма да може да ги различи. Нито охранители, нито полицаи, нито камери, дори и близки роднини.
Те са близначки. Перфектни. И в този момент разбираш нещо обезпокоително. Току-що си създал най-опасната лъжа в кариерата си. Шефката изпълнява обещанието си. Парите се появяват по сметката ти. Повече пари, отколкото някога ти е предлагала законната система. Тогава животът ти се променя. Новата ти работа започва. Ако те извикат в 9 сутринта, отиваш. Ако те извикат в 9 вечерта, отиваш. Ако те извикат в 4 сутринта, лечиш рани, изваждаш куршуми, възстановяваш лица, изкарваш милиони, имаш охрана 24 часа в денонощието. И нещо още. Уважение. Законният свят те беше изхвърлил. Но тук те те ценят. Една вечер телефонът ти звъни. Шефката е. Гласът ти звучи различно. Отчаяно. Трябва да дойдеш веднага. Не дава обяснения. Слагаш каската. Качваш се на мотора. Караш с пълна скорост. Когато пристигаш в укритието, всички изглеждат напрегнати, загрижени. Шефката се появява. Наръгаха сестра ми, казва. Очите й вперват в твоите. Трябва да я спасиш. Нашият живот зависи от това. Влизаш в операционната. Виждаш я на масата. Раната е тежка. Кръвта покрива чаршафите. Започваш работа. Но нещо те тревожи. Нещо не пасва. Кожата, белезите, детайлите. Жената на масата няма белезите от операцията, която ти направи. Тази мисъл остава в ума ти. Но нямаш време. Часове по-късно успяваш да я стабилизираш. Излизаш от стаята. Казваш, че все още не е извън опасност. Седиш да починеш. Но когато решаваш да я видиш отново, всичко експлодира. Брутална експлозия. Ударът те хвърля на няколко метра. Не разбираш нищо. Гледаш корема си. Парче стъкло е втурено в гърдите ти. Знаеш какво означава. Без бърза операция ще умреш. Опитваш се да се придвижиш. Достигаш стаята. Онова, което е останало от нея. Чуваш глас. Това не е игра. И всичко става черно. Събуждаш се на операционна маса. Оперирали са те. Спасили са те. Но не си в болница. Звучи аларма. Вратата се отваря. Шефката влиза. Подходи. Взема ръката ти. Знаеш ли кой съм? Въпросът тежи. Тогава разбираш. Гласът. Белезите. Жената, която оперира, вече е шефката. Истинската шефка е заменена. Животът ти зависи от отговора ти. Ти си шефката, казваш. Тя се усмихва. Правилно. Казва, че ще оздравееш за седмица. Ще можеш да се върнеш към бизнеса. Питаш за сестра Епиди. Тя казва, че е оцеляла. Избягала в друга страна. Но нещо в гласа й те кара да се съмняваш. Дните минават. Раните ти зарастват. Връщаш се в укритието. Шефката те чака. Сега ще живееш тук. Прави пауза. И ще ти плащам по-малко. Казва, че след атаката трябва да намалят разходите. Поглеждаш мъжете около теб. Лицата им. Погледите им. Разбираш нещо. Да си служител тука или затворник, почти е едно и също. Кимаш. Но вътрешно си даваш обещание. През нощта опознаваш други. Други затворници. Планират покушение. Един бутон. Една експлозия. И всичко свършва. На следващия ден подготвят всичко. Нервите те изяждат. Ти държиш детонатора. Трябва да натиснеш, когато тя е сама в стаята с колите. Но когато настъпва моментът, тя влиза придружена. Невинни мъже. Охранители. Шофьори. Палецът ти се колебае. Не искаш да убиеш всички. Тогава някой ти отнема превключвателя. Те не са невинни, казва той. Ние също не сме. И натиска бутона. Експлозията е огромна. Колите разгарят огъня. Когато се събуждаш, още си жив. Отново. Но вече не се питаш защо. Ставяш между отломките. Както винаги си правил. Тялото ти боли. Умът ти е празен. Но душата ти е непокътната. Остават само няколко мъже на крак. Като теб. Гледат те. Подхождат. Разпознават те като лидер. Знаеш, че сега им трябва такъв. Знаеш, че няма да те убият. И това, което не очакваш е. Един по един коленичат пред теб. Най-възрастният вдига глава. Шеф. Мълчиш.
Ще заемеш място, което никога не си искал, не си мечтал и не си планирал. И разбираш нещо ужасяващо, независимо какво планираш за себе си. Нито твоите знания, нито твоите титли, нито това, което заслужаваш. Отново, животът ще ти даде това, което иска за теб. Искаше да бъдеш хирург и възхищение за другите. Сега ще бъдеш мафиотски шеф и ще имаш страха на останалите.